Здравейте майнички! Ще правя един доста сериозен олин 775 евро баланс баланс или баланс на български казано на немски баланс Знаете ли защо? Отговарям веднага Искам да купа ето този бонус момент 774 евро струва но аз имам 775 евро. Знаете ли защо? Евро за късмет. Качич от Ще бъда. Купувам това бонус. каквото стане, стане. И това е видеото. Извратен съм. Брутин... Брутален съм. Възамба. Със сигурност няма да го избия. Но. Пих много ракия. Немска ракия. Обс плодова ръкия. И съм пиян. И го реших да го направя. Така че, който не се е абонирал за канала, моля абонирайте се. 774 6 евро, 6 евро баланс. И да ноги ги направя хиляда, за да ги изтегва. Жена ми изпраща някаква снимка. Изпраща ми гласово съобщение. Няма значение. Важното е сега комара да върви. Бонус! Бонус! Нека да го избие и пак не може да си направи екрана както трябва. Майната му 129 коефициент трябва да се изби. Бонусът Рано ми ги дава ще е множители Ако ги направя 130 коефициент ще съм много щастлив! Добре! Мамка му Мамка му много пари с това Дай! Добре! Дай на втора понеде! Добре. Пет коефициент. По-добре от нищо. Единичен видеоклип, единичен бонус. Направо го спирам след това, защото не искам да са ти отвъд. Да Вие мати ти Оф. Имаш ли някакви други множители? Айде по 20 поне без толкова коефициент, ще са. Гледай, бе. Рибвай ми са си, ми са, пикай ми са. Ча кажа да нещо друго с е, ми са, ама, айди. Си замълча. Ооо, 774 евро. Потих. Айди де, айди де! Маймка ти и парцал. Добре хора, това беше видеото. Аз съм Борис Осо, от който не се абонирал, да се абонира. Плати ми само 216. Наистина, това беше видеото. Няма да се тилтвам. Станалото, станало. Как си ги доигравам, моя си работа, но с... за доста пари. 774 до 217. Оф, тук трябва да смятам. Добре. 500. 57 евро. 5, 5, 7 евро. Но! Не, момент. Аз имах едно евро. 576 евро ми за този бонус. Хо -хо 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 -хо! Аз съм Борис Осот, абонирайте който не се е абонирал. Негов си проблем. Живе и здрави, успех! И не правите тази глупост. Извратен съм.